Йо, какво става, пичове? Поредно видео от мен. Нещо видео ще бъде за мъжка хигиена. Записал съм няколко подточки, така че направо да започваме. Първата подточка, която съм записал, е орална хигиена. Това включва миене на зъби, грижа за венците ни и чистене на езика. Препоръчително е да си миеме зъбите поне 2 пъти на ден, в случай че не сте го изградили този навик. За грижа за венци има и специални четки по аптеките за около 6 лева, които ти минават между зъбите. Ако имате проблем с кървене на венците, наистина помага, но като цяло е важно да се грижиме за цялостното здраве на венците ни. Почистването на езика става с нещо наречено тънк скрейпър, с което просто си минавате езика 1-2 пъти и премахва всичката мръсотия. На български не съм сигурен как се води, но го има по аптеките за около 7 лева. Но ако не ви се инвестира, може просто да си почистите езика и с нормална четка за зъби. Следващото нещо, което съм записал, е бръснене и рязане на ногти. Хубаво е да ходим добре обръснати и постригани, в случай че си пускаме брада, да не бъде намърлива, да няма трохи по нея, да не изглежда слопи. Също така и за косата ни, да не ходиме разрошени. Хубаво е да се постригваме поне веднъж на 2 седмици. Или ако ходиме гола глава, да се бръснем редовно. Това влияе доста на нашето самочувствие и просто как се презентираме пред света. Доста хора ходят с недобре подрязани ногти. Това е едно от първите неща, които прави впечатления. Хубаво е винаги да ходим с добре подрязани ногти. Голямо впечатление прави нашия одор, как миришеме, когато излеземе в света. Хубаво е винаги да си сложиме дезодорант или да се напръскаме с парфюм преди да излезнеме, за да, ако се случи да се изпотим, да намиришме на пот. Всеки човек уважава, когато някой мирише добре. Следващото нещо, което съм написал, е бръсене на обувки и почистване на петна от дрехи, независимо дали това ще бъде с кърпа, мокра салфетка или пране. Хубаво е да си поддържаме нашите обувки с боя или да ги чистиме. Така по този начин ги оставяме да изглеждат по-нови и да ги запазим за по-дълго време. За дрехите понякога просто имаме петна по тях или малки прашинки, които правят впечатление. Хубаво е да се грижим за дрехите ни, да са изпрани, да почистваме петната от тях, да не изглеждаме слопи, да нямаш петна от храна по дрехите си и също така, ако някои дрехи вече са ти много стари и скъсани, ако имаш възможност да ги сменяш, но ако си поддържаш добре дрехите, може да ги запазиш за доста по-дълго време. Следващото нещо, което съм записал, е душ, чистене на нос и уши, 3 доста важни неща. Редовният душ е много важен за нашето самочувствие, за това как се чувстваме спрямо себе си и за това как изглеждаме спрямо света. Чистенето на нос и уши, за да може да дишаме свободно, да нямаме приятни утайки в носа и за ушите да може да слушате повече. Последното нещо, което съм записал, е миене на лице. Най-добрият начин да си измиеме лицето става първо с топла вода, понеже ни отваря порите и премахва всичката мръсотия от тях. И след това да го минеме с студена вода, понеже затваря порите. И след това, като излезнеме в града, не ни сполепва мръсотия по лицето. Последен бонус тип, който ще включва хидратация на кожата. Най-добрият начин, по който може да си хидратираме кожата, е чрез вода. Водата помага да ни държи по-младо изглеждащи и по-здравословна кожа да имаме. Хидратацията на кожата не трябва да бъде единствената ви причина да пиете вода, но със сигурност това е основният фактор за запазване на кожата ни. Надявам се това видео да ви било полезно. За някои от вас може да бъде доста basic, но доста хора не ги знаят тия неща или не ги прилагат, както аз самия не съм знал за някои от тия неща едно време. Всичко това казано, ще се видим пак. Peace!